Домакин на творческата вечер под наслов Яна Язова «Енигма. Фатализъм. Реалност» беше читалище Братство. Особено ми е приятно от името на настоятелството на читалище Братство да ви приветствам с добре дошли на това интересно културно събитие, което организира читалището в навечерието на 1 ноември, Деня на народните родители. А именно всички заедно днес да присъстваме на една творческа вечер, посветена на Яна Язова, с помощта на нашия гост, литературният критик, член на Съюза на писателите в България, господин Юли Йорданов. Кюстендил е деветия поред град, в който Юли Йорданов гостува с националния литературен маратон, посветен на Яна Язова. Основен стожер, за да се проведе срещата в Кюстендил, е поетесата Здравка Радичкова, а за приятната атмосфера в читалищната зала допринесе музикалния съпровод на Васил Винаров. Ние подкрепяме неговата инициатива Национален литературен маратон, посветен на 105 години от рождението на писателката Яна Язова, и за това го поканихме и организирахме тази творческа вечер. Разговорът за Яна Язова започна с прочит на някои от нейните емблематични стихотворения. Циганка, ние тука, неверница. Това да си грабвам, след тях се повличам. Повратните прося и спирам парцали. Бокуците робя и хумус надничам. И в замъчни кули, и в светло дизайн. Поетесата Здравка Радичкова направи кратък творчески портрет на госта, който неведнъж е изненадвал с интересни беседи културната аудитория. Този път той също не изневери на традицията и направи на домакините дарение на някои от своите книги. В това бездуховно време мисля, че е редно най-напред да направя едно дарение на читалището в град Кюстендил. Три от моите книги. По време на срещата писателят-журналист увлекателно представи пред краеведи, литератори, писатели, историци и любители на българската литература загадъчни разкрития, които сам е направил за Люба Ганчева, известна с псевдонима Яна Язова. Една скандална история дълбоко се е запечатала в моето съзнание. Загадъчната, неразгадана и до днес, вече 43-44 години, смърт на българската писателка Яна Язова. Юли Йорданов показа таланта си на сладкодумен разказвач, представяйки в подробности живота и творчеството на Яна Язова, израстването и като личност и велик творец, както и загадъчната и смърт.